Jetzt die Salamstücke. Салам, что не вода откажет. Да. И... Джино? Другите обаче трябва да отидеш в каштурката, няма да излязат. Докато не усетят миризмата. А, тази е Ланда. Ланда, Моси. Моси. Чакай. Яди вече. Саламчетата са безотказен механизъм за привличане на страхливи кучета, кученца. Браво. Кучките без клетки ми свършиха работа. Тебе? Чакай, че не чакай. Днеска ходихме на ветеринар. Видимо са добре, с кръвните изследвания ще изчакаме резултатите. Това, че са слабички, най-вероятно от глистите. Ей, духчета, гости ли имате? Моси се показва и тя. Как гледат наредени? Е, престрашихте ли се, бе? О, по-добре. Обаче само ги душат. Ами да, нещо. Ни ванилия, че чесън. Не знам каква е тази комбинация. Те нали са духчета, трябва да бягат от чесън. Да. Доказано вече, че са духчета. Бре, Ланда да не повярва човек. Нещо не се възслаждат. Еми няма, що имат чесън. Ами да. Мисля, това сега против вируси. Да. О, цудоръки! Цудоръки! Четири и 100-200 някъде тежат. Различно, но са толкова приблизително. Те в казаните къде са виждали такива кучки бисквитки да изхвърлят? Иначе първия ден какви ли ми неща намерих изхвърлени с изпражненията. Ей, дава здрасти. Здрасти ли даваш, мамуня? Храната им стои. Хапват си като аристократи. Моси е най-сръбежлива. Моси, да, не знам. Може пък след време да... Ланда беше по-страхлива, обаче аз понеже ги вземам в мен да посвикват и на Моси ни хареса. Вечер влизам в колибата при тях, да се клад. Да. И да ги топля. А майка им видя ли? Не, майка не съм виждала изобщо. Ако евентуално е имала майка, трябва да е била толкова страхлива, че въобще да не ми се покаже даже от разстояние. Мечата.
Наченца са, да. На джин ли вземаха кръв? На джин, да. Той какво май е смел? Нещото той яде по-малко, затова не го избрах.